всичките. Весело е, хубаво е и от всякъде се чува музика. Къде са ви ръчичките? Шоколади, шоколади, бони, бони, шарени джендери. Устата. Весело е, хубаво е и от всякъде се чува музика. Гледам ги на гиздени, мале много лъскави, борят се, все едно ще взимат Оскари. Чудно общество, евроокеанско, хайвер, шампанско и нищо християнско. Абе я кажете не на шега сега, кой ви прекара под тази дъга? Родител едно или номер две, да расте така дете, добре, нормално ли е? Или може би аз съм старомоден и много ретро, демек, природен. Не съм хубав оп да ви кажа за себе си, просто харесвам жените без пениси. Like this, that and LGBT. It's like that, like this, like motherfucker. It's like this. Като правите паради, кой знае кой кво вали за награди, Шоколади, шоколади, бони, бони, шарени джендери. Ей, черпи ви всичките. Весело е, хубаво е и от всякъде се чува музика. Да ви видя ръчичките. Шоколади, шоколади, бони, бони, шарени джендери. Вълшебници. Весело е, хубаво е и от всякъде се чува музика. Дайте път, че в учат тротинетки, жени с бради и мъже с яйцеклетки. Как ви плаща, в брой или натура, Националният фонд за култура? Да си гей е отдавна нормално, а да си джендър дали е морално? Вече се обърках и не мога да сметна колко са мъжете в дамската тоалетна. Нова мода или просто каприз, като сменете пола, поне носете и чеиз. Извинете, че съм правил дуети с Азис, а още не съм се превърнал в мис. Like this, that and LGBT. It's like that, like this, like motherfucker. It's like this. Да му се не види, искате повече права от инвалиди. Шоколади, шоколади, бони, бони, шарени джендери. Живота ли ви умота? Весело е, хубаво е и от всякъде се чува музика. Или НПО-та, ГМО-та? Шоколади, шоколади, бони, бони, шарени джендери. Има два пола на земята. Весело е, хубаво е и от всякъде се чува музика. А това не са думи на устата. Джендери, джендери, джендери. И сътвори Бог човека по свой образ, по Божий образ го сътвори. Мъж и жена ги сътвори и благослови ги Бог, като им рече: плодете се и множете се, пълнете земята и обладайте я. Ще си гадже? Да. Как се казва? Ивелин Михайлов от правителството, братле.